За 15-та поредна година община Сопот връчи едно от престижните отличия за най-хубав вазов мустак. Носител на титлата е журналистът на БНТ Емил Розов. Конкурсът за най-хубав вазов мустак е единственият по рода си, който се провежда в рамките на традиционния празник на виното и любовта в подбалканския град. Комисия избира най-достойният, който да свърже името си с това на народния поет чрез мустак. Никога не съм бил толкова развълнуван и толкова горд с наградата, която получих. Като ученик, по-късно и като студент, аз бях отличен рецитатор. И един от поетите, които съм рецитирал най-много, е именно Иван Вазов. Едно от най-важните условия за спечелването на приза е мустака да прилича колкото може повече на вазовия. Важното е да има добре поддържан мустак определената личност. Разбира се, тя е в национален мащаб. Не само известни личности могат да кандидатстват и хора от общината, от града, от региона. Разбира се, че полагам грижи за този мустак и мога да ви кажа, че за 40 години той е бил обръснат един единствен път. Наживо, в едно телевизионно предаване, в което аз участвах, изпълнявах една роля, при която трябваше да ме дегизират като жена. Сред носителите на наградата е още един журналист от Българската национална телевизия, покойният Димитър Цонев. Днес Емил Розов потвърди, че ще работи за реализирането на идеята на Цонев за учредяване на клуб на носителите на приза за най-хубав вазов мустак.